Това е предаването по Дарински Лайф. Днес от град Рила намираме се пред Метоха в града, който е към Рилската света обител. Днес ще ви разкажем историята на иеромонах Павел. Защо е готов да хвърли четката и да спре да изографисва икони, но въпреки трудностите никога няма да хвърли расото и още защо се опитват да изкарат един монах, психично болен човек, който е отдал живота си на вярата. За всичко това ще разберем след като си влезем зад тази желязна врата. Ето от тук откриваме иеромонах Павел, който и в момента изографисва иконата на Свети Георги. Здравей, добре сме те заварили. Добре дошли. Бог да благослови, живи и здрави. Бог да благослови тази наша среща. Виждам, че и в момента Свети Георги ти е приоритет. Какво искаш да направиш и да покажеш с този акт? Еми от тук трябва да започне репортажа, да обясна. Аз се казвам иеромонах Павел, брат на Рилската става обител. Тази икона на Свети Георги е обещана за манастир Свети Георги, Неврокопска епархия, и аз се започнах. Кажи ми, защо се появи в теб мотив и момент от живота си, че си готов дори да хвърлиш четката и да спреш да правиш нещо, за което ти си призван от Бога да изографисваш икони? Що се касава въпроса да захвърли един иконопис, един монах четката, това аз не мога да го направя. Нещо значи се е случило някакъв катаклизъм в живота. Катаклизъм в живота, аз го казвам ето тук. От вяра дойдех, вярваш в манастир и го казват някой, че било нещастна любов, го казват. Не е верно. Какво значи нещастна любов? Ми казва, че някой монаси, когато стават монаси, имали приятел, в живота имали приятел и не станала работата и захвърлял. Разбираш, моята е подобна такава. Имал си брат, към който си изпитвал любов? Не. Аз така стана моето. Защото тук, което го казвам, то се записва и горе. Mm-hmm. Така. Аз служих в механизацията в Камелинденци и то се е познало и в по интернет там има там, разбираш ли, но аз нямам нещо прегрешило с момичето, което в казаната, защото аз не бях вярваш тогава, разбираш, но аз нямам никакво прегрешение. Тя беше нашето, беше като Ромео и Джулиета. Платоническа любов. Да. И какво стана? От тук ще тръгне, разбираш, то ще е интересно за хората. Да, значи, само да кажем, става въпрос за любовно въжделение, платоническа любов, която без да има физически контакт. Аз не съм дал някакъв повод, когато правих проверка там на Илиндици, бяхме на плацо, това момиче така се вгледава в мене и запознахме се, но беше така. Баща и пише, казва да станеш домазет, да дойдеш, защото баща ми пие. И аз имах тогава на времето козички, но стана така, казва, когато Бог не позволява, тая волята Божия да стане монах. И какво стана? Същото момиче се разболе. Но преди това мати и аз отидох в Илиндинци. Е, така като не беха ни в църква, ни бех, ни послушник, ни нищо. Разбираш, и аз нито в живота алкохол не поемам. Разбира. Но моята братчетка, отидохме там на така да съм, и тя направи всичко, че искаше да служене момичето за нейния син. Mm-hmm. Аз казах така, нашето, доколкото знам, е за истинско, но аз нямам нищо против, ако такова. И какво стана? Един вид са ти взели момичето, така ли да разбирам? Еми, стана моята стана така. И какво стана? И вече аз имам един приятел от казармата, се казва Фердинанд. Mm-hmm. Като царя? Да. Казвам му, вика така, братко, вика на тебе място ти е в манастир. А ние още в казармата си бяхме вярващи. Един началник изкъса кръслето и казва, братко, ти си за манастир. И стана, аз отидох в манастир, като след като е разбрала тя,
защото аз си казвам, отивам в манастир, не че понещастно, просто живота ми е там. След това нещото не стана, значи на мене Бог може би ни показва пътищата да стана монах. Ти друга жена, да. Нито си искал да видиш, нито да погледнеш. Това беше днес, това беше като Ромео и Джулиета. Това тя хване детето, така и казва, вика, така ще си държим детето, вика. Единствената жена в живота. Единственото това момиче, разбираш ли, и не е била Божията воля. И когато тя разбрала, че аз съм станал монах, и та същата, която напри, каза, вика, аз наприх. Румен, аз си казвам Румен, вика, Румен не беше виновен, вика, аз направих и тя като днеска турмоз, утре турмоз, други ден турмоз и хваща рак. Жената, в която си влюбил? Кое е момичето? Твоята Жулиета? Момичето. Ме, той не беше тази любов, това си беше, аз си бех тогава в казармата, тя си беше ученичка, шивачка, но пътя да го заведем тук, до тук разговор, да го приключим, пътя е бил... Искаш да кажеш, че да тя вече не е сред нас, така ли? Аз си я поминувам. Ага. Поминувам в молитвите, и защото ние с нея сме чисти като ангели. Ние не имаме опазал Господ. Целувка, успя ли? Не. Ние си беме там. Само тук в сърцето и в молитвите? Молитвите, да. И аз се помолих, и тя след това, да разбираш ли, се помина, но аз сметам, че тя е много чиста душа и Господ си е горе. Искаш да кажеш, че през чистилището е минала трудности в живота, баща е пиел, после си искали за твой братовчет. Аз си бех хванал да карам за телевизия, бех хванал да курсове да си карах телевизия, аз си подрежа живота по други начин. А искал си светския живот? И аз си бех тогава да се наклона, разбираш ли, да налез, знаеш, като всеки един, и си бех почнал да си карам курсове за телевизия, тогава не го аз черно-бяли. И си подреда живота, обаче пътищата Господни са били други на мен. И сега си правиш медия чрез иконите. Да. Така излиза. Да. Сега, фактически, значи на Бог промисъл е бил друг. За да стане монах, и аз се съм молил много на Зугари Зограф. Аз съм от години наред се занимавам, самук съм. Но много по-много от този художник, от другия художник, и дойде дена, за да мога да си правя. Даже аз много престоявам, пребързаната работа на иконите не правя. Това е много важно. Не. Аз боята нанасам, то достатъчно, за да може тази икона да си поеме нужната боя. Търговска работа при мен е икона. Искам да взема тук. Аз до сега икона, моя икона, не съм продал. Не си продал. И не мога да продам. Това си едно, като монах нямам право. Да продаваш светията за пари. Не. А сега продаваш вярата си? Не, никогаш. Искаш да кажеш, че ти си самоук и от един иконописец си взял едно... Това нещо го е пипала моята ръчичка. Не е като за гордост, не съм застанал да си правя реклама на иконата, просто живата истина е тук. Uh-huh. И след известно време тази икона ще бъде изографисана. Понеже разговорът започна с една твоя човешка история, когато си бил Румен, преди да станеш... Това си ми Румен, Румен вече, след като станах монах, той вече... Няма го. Няма го, Румен е изчезнал вече, сега вече и Румонах падал. Понеже... Като а полична карта се боза събота. Румен. Да. Ами гледай сега, аз до нега да ви кажа. Кажи как започна живота ти, доколкото разбирам, вие сте били 7 деца. Аз, когато в казармата бях, стригаха не и казах така. След като се уволна, ще пусна коса, бех до тук. Голема коса, ще дойда тук. Отидох на поделението и с мой приятел от казармата Фердинанд. Него аз ще запознаете с него. Отидох в къде бях в поделението, за да им покажа със какво. И слава Богу, така Господ ми е дал, аз бях така... Сега вече годините са старец човек, но бях него аз ще и така, когато косата така, момичетата ме харесваха, си го безпроблемно казвам така, не е като за гордост. И ние се броим на пръсти и сега за един проблем, за една икона, която го стана, тук аз го казвам, то стана политически проблем. Ето тук искам да заявя. Това е въпрос за тази икона. За тази икона ще се реставрира, ще се подари тук на това тяло обчукано, ще се подари на детската градина в град Трила. Те ми е докара то, който бай Васил се казва, казва Казималски, ще се реставрира и ще се...
подари на детската градина. Не може това да се остане, разбираш ли, такова. И сега, той му разбираше, сега трябва да се направи, да се реставрира иконата, аз знам, защото всичко ще го изведе и ще се направи с сплав. Да, те са мазали с корабия лак и корабия лак. Моите икони аз си пръскам, ето тук, те това е. Да, видях го. Е, това е, с такъв лак, той не се пух. А корабия лак, ето, са си пал с иконата, но аз ще я възстановя. Искам да те попитам, да се върнем назад, понеже ми каза, че сте 7 деца. Да, 7 деца сме. Колко братия, колко сестри, какво семейство? Едно ни е починало. 4 на 4. Ага. Еми, Борис се казва. Брат ми, него го прибиха, сега да не го казвам обидно, мангалите, не е красиво. Го казвам ромите, да го казвам по-гладко. От София той им направил забележка и те го били до такъв бой. Те не ми казаха, на мен аз не ме ще доставих и от боя почина брат ми. Аз се насъзвам си като гледко. Mm-hmm. Брат ми отиде си с дни. Кажи ми обаче в какво семейство беше, защото ти ми разказваш от живота преди казарма. Ами ние, де са е, едно време сме бедно семейство, аз го казвам тук, сме 7 деца, с една лъжица се сме хранили. Брато, сестрата, майка ни не беше строила с така по стържнесмо. Брат ми, най-големата сестра. И представи си, с една лъжица да се храниш ти, колко време се сме хранили. Ти кое е дете си? Ми, аз съм последният брат ми, Атанас, той е в София. Ти си демек предпоследен? Да, предпоследен съм аз. 4 сестри и 4 брата. Сестрите, слава Богу, са живи, един брат ни е починал. И той си отиде си с... Става въпрос, че поддържаш ли някакъв контакт с тях или... Да, аз с роднините поддържам. Те даже, когато станах монах, те станаха верващи. Някой не иска ли така да види подрастото, какво се крие за иеромонах Павел, да види неговата същност като емоция, като човек, като усещане? Къде сега? Аз искам да кажа, като духовник, в Рила хората ме знаят като духовник, който има ли проблем, тръгва, го решава и паси и после същи. Да. А не съм конфликтна личност. И слава Богу, кръшми... Претворете. Кръшми и ресторанти за мене не съществуват. Шумни компании в този метох няма. Тук искам да заявя най-отговорно. Това е много интересно. Това ми е мъчно. Искам тук... Изкушение е това, което стана в този метох. Когато аз помага с моят чубанин Фердинанд на манастира на стоката, аз не се унижах като монах да газа дюбрето, помагах и още бях на манастира, оттам тръгна. Дойде братска комисия, в чилията, казвах, в чилията на монах не се влиза, защото и чубана влизаше, нали, знаеш, той се храни, да разбираш, защото ние сме от казармата приятели. Това е нашата връзка, от казармата сме приятели. Това нищо няма друго. Какво имаш предвид? Нищо няма друго. Ми, да каза, че да го кажем, ето искам да го кажа, че някои монаси се говорят, разбираш, че имат приятели, разбираш ли, си водят по друга тръба. Полов живот. А, да опазил Господ. Ние сме от казармата приятели. То се знае цяла Рила, всичко да разбираш, той е сега овчарче горе на Балкано. Никога не сте си посягали. Ми, това ние снима. Ние, аз съм даже готов, искам да го кажа, ето тук. Защото той не може да си изкара още пенсия. Mm-hmm. Аз съм готов, ако стане от заплатата да един братски, да преживява и той. Той е твоя братска душа. Тя с него се разбирам по-духовно. Аз следето искам да кажам, с монастите горе нямам никакъв проблем, братята се уважаваме. Но ние не може така да си седим да говорим както с него си говорим. Искаш да кажеш, че той е част от живота ти и ти не можеш да се разделиш с тази част от живота ти. Да. Еми аз искам така го... Той е много вярваш, обаче се занамери малко с овците и така... А държа... това ли води духовен живот? На овците не може, обаче искам да се причисти. Ага. Аз го съм карал в манастира да се изповяда и да се причистава. Аз гледам да... Защото той дойде в манастира да стане и той е монах. Обаче не може да се издържи. Подлъжава го с стоката и той се... Не може да издържа. Да издържа на изкушение? Не може да издържи. Аз, слава Богу, да не е за гордост, издържах.
Добре, значи този човек нямаш нито някакъв сантимент към него. Ние с него бяхме на клетвата, заедно в казарната, в един ден се уволняваме. Ние не бяхме изгнали послушание на послушание да изеш пожелани в казарната, тогава изедахме да метем пъто и се уволняваме заедно. А говорят ли нещо хората, свързват ли те с него? Как, как протича живота ви, защото това е много важно. Ами глеса, той си воде негови чубански живот. Ага. Той беше на манасира на овцете беше. И игумено, разбираш, тук ми дадоха как беше обещано, аз не го крия. Понеже... Беше обещано по 100 лева. Върху заплатата, минимално, аз се съгласих. Разбираш ли такова? Но откъде тръгна изкушението и ще го запомня? Той искаше, вика, имаше за втори чубан. За втори чубан да се телеше заплатата. Той го пожела и аз отидох в манастира, заявих там и оттам тръгнаха нещата. А вие, като сте били в казарната, предполагам, сте били в една стая? Те са, по право, като когато дойдехме от Благоевград, там не беше това, там си беше, обаче той си наприех овчарче. Той си беше овчарче и там си беше в казарната овчар, аз си бех в... Добре, понеже ще ти задам въпроса директно, да не остане някакво впечатление, искаш да кажеш, че не си гей. Опазил Господ, никога. Готов съм, ще викаш на всичко, никога. Никога. Искаш да кажеш, че още си действен и в един, и в другия смисъл. Да. Господ ми е дал всичко. Но съжалявам, ще бъда откровен, че са некъде има кръшкане и то, кой се кръшка, то не може да не се покаже. Но това си го казвам, че е човешки недостатък. Mm-hmm. Човешки недостатък е... Не знаеш, че мъжете каква интрига ще си направят и жените не могат да им я направят. Но ние виждаме, разбираш, че как да ви кажа, че в църквата не е хубаво да се вършат тези работи. Не е мястото. Защото хората тук идват да се пречистят, да дадат вярата си и да се уединят с Бога, а в същото време се получат тия гадори и се насаждат в уш. Така. Том имаш някакъв недостатък, закачаш и расто на закачалката и си заминаваш в света. Поживо, поздраво. Махаш брадата. Добре. При нас е така. Ако аз направя някакво престъпление, опазил Господ, знаеш какви са законите нашите? Светия Синод взима църковно наказателно дело. Идва бръснете, дожа прокурора, полицията, съдебната власт на полицията и казва, до днеска беше наш, сега е ваш. Край. Това е съдбата. Ето, църковно наказателно дело. И Светия Синод смятам, че постъпва право, че е дал някакви наказания, да си стърпяват, но Бог прощава. Този грах, мъжеловството... Как го нарече? Мъжеловство, значи мъж с мъж. Мъжеловство? Да, това е нарушаване на морала. Така е. Така. Но теса, имало случай, аз съм в Света гора. Изкушение му се имали. На съна го казвам. Не е опазил Господ, там жена не пристига. Казва дядо игумен, аз не мога да служа, имаха изкушение. Други го казва. Игумен казва и аз. Ще се изповядаме и ще се служим да се пречистим всичките. Значи изкушението, плътската борба на монаха, тя е до груб. Добре, не ти ли си иска след всичко това, което си живял, да кажеш жаргонно майната му, да хвърлиш расото и да... Поне сега си на 65 години, нали така? Съдбата аз знам каква е. Каква е? Когато монах хвърля расото, не му се пада опило. Като куче. И го обръщат няма на главата. Значи той е отстъпник пред Бога. Той е вече отстъпник. Това е на законите си такива. Ясно. Това не може да го преживееш. Апостол... И да го допуснеш, къде ще отиде душата ти. Апостолите какво са казали? Нима на нас не ни е позволено да водим жени, когато апостолите, разбираш ли,
Не може, разбираш ли, в църквата хората с духовника трябва да е огледало, да се огледат. Така. Монаси, всеки, няма монах, който да не, един Бог е безгрешен. Но не можеш, разбираш ли, не можеш в църквата, както и мало случай, аз не искам да го упоменавам сега, за да не казва, че аз излизам нещо срещу висшото духовенство, срещу духовенците. То се знае много добре, се коментира. Кое се коментира? Еми, коментира се за това, кое не е само разбираш ли, в други манастири се говореха. За мъжеловството. Това се говори, разбираш ли. И аз искам да заявя тук. Тези монаси, които са в манастир, те служат. А има монаси, аз го казвам, такива, които са по блоковето. Мамини синчета. Идват да изкушават. Да, мамини синчета идват, изкушават другите монаси, идват и оттам се получава. Мамини синчета. Светия синод, аз не съм този, който да кажа Светия синод, да ги издирва. Кой съм аз? Аз съм един обикновен монах с четка. Какво ще казвам да издирва? И има монаси, които не са станали за вярата, а станали са да петнат църквата. Слом, след като искаш, разбираш ли това, расту на закачалката. И в гроба, обратно с главата. Защото казва така, както го казва народа, той нито сее, нито купае, нито оре. Но искам да заявам. Сега ще отклоним малко темата. Да. Може, нали? Да може. Аз съм станал монах преди 35 години. От казармата. 81. Да. От казармата тръгнах по църкви. Фактически, преминаме живота в църквата. Бях по девички манастири в Пловдивска епархия. Оттам ме върнаха, когато взимаха да се вземе манастир, го казаха от комунистите. Върнаха ме мене. Много монаси не можеха да ги върнат. Мене ме върнаха и дядо Лени той почина. Искаш да кажеш, че си воювал за вярата срещу комунистите? Ами аз когато послушах, аз когато бях в Рилски манастир, па си го допълна. Аз имам един монах, от който почина дядо Нум. И той казва, аз като почина, казва така, полицията, заминава си. И той ми даде кораж, вика, да кажи така, може да ме застреляте. Тук ще падна, но няма деде. И това нещо ме подкрепи, аз останах. И дедо дяла си, Бог да го прости, той ми е духовен старец. Той се знае, той има много монаси направим. Вика, дай да те качулим, вика да те остават. И станах монах. Да го даваме. Ти сега си нито във вярата, нито в реалния живот. Аз съм в чистата вяра, в православието. Да. Аз не съм ни анатемосън, нито аргосън. Аз служа в храма на град Рила. Кажи ми обаче, защо се е появил този момент, в който си искал да хвърлиш четката и защо са се опитали да те изкарат, че имаш психично заболяване? Еми сега вече това трябва да го споделя, защото казват, когато дойде един проблем, когато манастира има проблеми, дойде телевизия, така и аз имам проблеми, трябва да се решат. Еми аз тук смятам, ето, с цялото си съзнание кръста и Светото Евангелие ще целуна в този метох. През 1996 година отива да изографисам параклиса на Свети Георги и тук от този метох ми се штрахнаха белезниците и в горичката там на Шусендил. Се знае къде е горичката. Да ставам да ме правят такъв какъвто не сам. Какъв да те правят? Еми да ме правят с едно психически болен. Ама са ти сложили белезници и там? Там. Но смирени. И когато ме полицай удрила, казва, отец, аз не съм виновен. Аз нямам вина. И когато застанахме пред докторките там, с белите пресилки, казва, доктор Миленска беше, бе, това монах не е за тук, бе. И тя казва, вика, ще го поддържим малко, ще го поддържим, защото... С лекарство. Да. Инжекции. Игумена вика, дал обещание, вика, ще правим параклис тук в психиатрията. И този параклис е построен. Не съм против да се строят параклиси, но да ми се строят върху моята здрава психика, не съм съгласен. Чакай малко, за да стане ясно.
Става въпрос, че като си отиде от материалния свят един монах, се строи параклис, така ли? Еми, гледах, този параклис в психиатрията се строи, няма какво да се закракулива, истината е такава. Аз съм го чул от доктор Ките там, като казаха, дядо Иван, покойни гуми ще дари пари. Той му каза, нали, ще дарим пари да му построим параклис. Аз не мога да отреча това. И когато аз нямах в психиатрията, представи си, болните казват, и поп ни са докарали, и поп, аз как го съм преживял? Това е едно мъченичество. Аз нямах 500 да си купя една поза. И тогава и заплата не получавах. 6 години, 7 години, Светия Синод знае, една стотинка не съм получил заплата. Редно ли е това да са аз сидим? И ето, този монах, който се прави такъв какъвто не искаш да се правише, с четките. Да им покажеш, че наистина си иконописец. Ми ето аз, даже нека да отида да се проверя. Аз не се вода на отчет. В психиатрията се знае добре. Като на времето, тие, които не са угодни на режима, един белен, други психиатър. Моето е същинско, съм готов да целувам на кръста и светото евангелие. Ама това става 96-та година. 1996-та година, да. Добре, кой ти го спретна това нещо? Нямаше бензин. Тогава нямаше бензин. Хората умираха, тогава намериха за един напълно нормален монах да ме карат там, къде не ми е мястото. Ама добре, даже го казвам с големо притеснение. Нека ми простат зрителите на канал 3, че го даже не мога, даже просто с голема болка го казвам, което не е редно, притеснявам, защото съм духовен и да го разказвам тази драма. Това е драма. Това е една човешка драма. Това трябва да излезе на бял свят, да кажеш кой ти го спретна, защото ти знаеш кой ти го е спретнал това нещо, кой те е закарал. Спретна го покойния игумен епископ Йоан. И аз искам тук да заявя. Аз не вярвам на сънища. Но сънувах. Го казвам, ето тук заявявам пред канал 3. Сънува го покойния игумен. С, както на мене беха белезниците, с това вързан в ковчега, вързан с за каркайза. И аз казвам, пай тук ли си дошъл да ме гониш? Ето го видех. С цялото си уважение казва така, за покойник или добро, или нищо. Аз те казвам, аз си казвам истината. Казва така, защо този живот е тук? Еми човек да си го създаде, за да не се получава такива работи.